Добър ден на всички! Намираме се на една жилищна кооперация до училище Иван Вазов. Извикаха ни за ремонт на една ПВЦ мембрана. Вижте какво се случва тук. Всичките изходи, които трябва да се изтича водата, са правени с воронки, а не с барбакани, което даже не мисля, че е редно да го коментирам. За такъв тип водоизвеждане се използват барбакани. Те за това се произвеждат и за това са направени, а не воронките са за хоризонтално оттичане. Всичките отвори са на най-високото място. Водата, за да стигне до тук, трябва да прелее, за да се качи. При един дъжд става наводнение. Вижте. Тук е същата работа. Отдолу всичко е в вата, която е прогизнала. Сега ще ти кажа. Къде искаш да го вкараш, бе? Е, тук няма геотекстил под ПВЦ мембраната и ватата е станала на тор. Това правим ние, корекция с барбакан. Ще направим кърпеж. И така, благодаря ви за вниманието.